Здравейте! Добро утро! В последния ден от работната седмица. Надявам се да имате с хубав петък. Спокоен. И днес сме в последния ден с архетипите на новата жена от книгата на Ребека Кембъл Rise Sister Rise. Издигай се, сестрице. Не знам как би се превело на български. Все още не са превеждани нейните книги. Но виждам напоследък, че картите й стават доста популярни в България. В някои книжарници дори продават някои от дековете. Яна Дел Рей беше организирала страшно много хора и бяха поръчали последния дек за розата. Това са такива оракулски карти. Между другото, трябваше да взема да ви покажа моите, които имам от нея. Аз попаднах на нея през съпруга ми. Защото той ми беше подарил миналата Коледа едни карти Work Out Your Light, нейни, страшно красиви, с много хубав дизайн, много хубави картинки и с много коучинг въпроси вътре, които са свързани точно с това да събудиме истинските си повици, истинските си желания, съмненията около това какви искаме да бъдем, да ги разгледаме и така. Здравейте! Никой не се включва все още на живо, но се надявам и днес лайфа да стане не като вчера, когато нищо не се получи. И така. Добре. Просто проверявам дали има някой, дали гледа, дали не гледа, но в петък всичко става по-бавно, предполагам. Хората по-бавно се включват. Надявам се да си пиете кафето и всичко да е наред. Здрасти, Геновева. Геновева май се включи. Добре. Сега ще видим последния архетип по книгата и така. Класацията нея как се казва, групировката на архетипите, която е направила, групирането, която е направила Ребека. Казва се майката на Земята, на планетата Земя, или акушерката. Свързана е с корената чакра тази жена. Майката на Земята е акушерката на света. Тя е тук, за да прокара новото, като ни окуражава, подкрепя и помага. Много често тя е добре заземена. Майката на Земята е тук, за да роди потенциала на света. Нейната енергия е като на мечка майка. Като на голяма мечка, внушителна жена. Когато тя има нужда да защити това, което е родила. Тук си има предвид, не само да раждаш деца, да раждаш проекти, да раждаш нови начини на мислене, да раждаш идеи, да раждаш революции дори. Тя е изключително състрадателна и много дейна. Тя е прекрасна домакиня и обича да се грижи за другите. Също така обича да бъде във връзка и да бъде заобиколена от хората. Да бъде заобиколена от хора. Тоест, този архетип е много социален, много грижащ се за хората, дава ново начало и го защитава. И ако нещо бъде застрашено от нейните идеи, тя ще се бори за това, като мечка майка. И така, това беше последния архетип, свързан с корената чакра, оттам и заземяването и с майката на Земята. Жената, която е майка на Земята. Може би някои от вас ще се асоциират с това, не знам, но е много женско това да
чувстваш едно закрилническо, едно майчинско чувство към всичко и към всички. И тук не говоря за някакво такова болестно състояние, а наистина за усещане за подкрепа, за усещане за обгрижване. И това го има не само в жени, които наистина са майки, но и жени, които са просто такъв архетип, които имат грижата към детайла, които дават начало на нови неща. Разбира се, архетипите са проплетени. Това може да бъде черта, която се проявява и в жени, които са по-скоро в някои от другите архетипи. Както казахме, ние сме шарени, не сме само едно, не сме само бели, не сме само черни, цвета никога не е такъв, не сме само добри, не сме само лоши, да не говорим, че добро и лошо всъщност не съществуват. Но това е друга тема. И така, да, наистина ставаш майка на света в един момент. Пишете ми, ако някой от вас така се е чувствала. Има един израз, че ако родиш едно дете, ти ставаш майка на всички деца на света. Просто отключва една друга чувствителност. Мисля, че при този архетип жени тя е винаги отключена и тук не става въпрос за това чисто биологично ти да искаш да имаш дете, а става въпрос за наистина грижата. Грижата за цялата земя. Ще ми бъде много приятно да ми напишете под лайфа или в съобщение дали ви е било интересно тази седмица да бъдем заедно с женските архетипи. Дали сте открили нещо за себе си и с кой се реализирате, асоциирате, кой ви резонира най-много. Исках да споделя нещо днес, което много си мисля напоследък и да изясня също така нещо за архетипите. Всеки от тези архетипи и въобще за каквото и да говорим в живота има ниска и висока вибрация. Ниско и високо изражение, положително и отрицателно изражение. Новата енергия, новото време, за което говори и Ребека Кембъл, за което говорят много хора, за което и Петър Дънов е говорил, че подготвя хората си, последователите си, то се изразява в едно единство, в една загриженост един за друг, в една истинска светлина, истинска любов. И един от принципите му е грижата за себе си преди саможертвата, преди службата в името на другите. Първо трябва да се погрижим за себе си, за да може да се погрижим за всички други. Това, когато го казвам, не искам да звучи егоистично, защото и на мен така ми звучеше преди, доста егоистично, да поставиш себе си на първо място и така нататък. Много хора не могат да го направят, много жени не могат да го направят. Това е заложено в нас, да се грижиме първо за всички други и накрая, ако остане нещо, да изядеш от чинията на детето или накрая, ако остане нещо, да си починеш и ти. Не става въпрос за това, става въпрос да се грижиш за себе си заедно, докато всички се грижат за себе си, заедно, докато се грижиш за другите. Да, давай време на проектите си, на семейството си, на децата си, но си осигури време и за себе си. И то ще бъде на периоди. Няма да може да се случва едновременно, но когато ти имаш време за теб, за твоите интереси, за твоята почивка, за твоите приятелства, после в някакъв момент ти ще осигуриш времето на партньора си за това. Или на колегите си за това. Или на партньорите в работата ти, в проектите ти, в дейността ти, или на децата ти. И ще се редуват тези неща. Но не става въпрос да сме чисти егоисти. Става въпрос да можем да се погрижим за себе си по автентичен и истински начин. Тогава ще искаме да се погрижим и хората, които обичаме да се погрижат за себе си. Това ще става или равно, или просто в един момент единия ще е на първи план, в един момент другия, но нещата ще се балансират. Ще има баланс в живота. Няма да има пълно изтощение. Така че тези архетипи, вчера имахме такива коментари в групата, че някои изглеждат много самотни и им е много тежко. Предизвикателството в момента на новата жена, на новия изгряващ архетип Деска, здрасти, е
точно това, да не стигаме до изтощение, да не стигаме до прегаряне в това, което е нашата същност, да не стигаме до една пълна изолация и да сме сами, а напротив, да си намериме ресурсите, да си намериме подкрепата, да си намериме племето, което ни помага, да осъзнаем, че никога не сме сами. Ние сме толкова свързани на тази земя, толкова сме свързани в живота си. Само в момента, в който се отвориме, започват да валят към нас възможностите. Само когато го допуснем, само когато си кажа, имам право на помощ, имам право на подкрепа, имам право на подходящите ресурси, имам право на подходящата информация за мен в този момент. Имам право на семейство, имам право на прекрасна работа, имам право на прекрасен дом. И това, че ме много грижа за света, че ме грижа да помогна на хората, че ме грижа да защитя някаква кауза, не е за сметка на другото. Не е за сметка на другото. Тук има едно вярване, едно много силно ограничаващо вярване, което е много блокиращо. Не мога да имам всичко. Нали? Трябва да пожертвам едно за сметка на другото. Щастлив в игрите, нещастен в любовта, кариера или семейство и така нататък. Това ще остане в миналото. И то много ясно се вижда след COVID, според мен, когато много се преосмислиха концепциите за това как се развиват нещата на работа, как се развиват в семейството. За някои хора нямаше никаква промяна. Всичко продължи по-старому, но за други имаше голяма промяна и не може да се върне живота по стария начин. Не знам, вие ще кажете от кой тип сте. Така че да, нека да развиваме добродетелите в себе си, но нека и да се отвориме за това, че не сме сами, че имаме право на партньор, на подкрепа, имаме право на съмишленици, имаме право на това, както и ние ще го дадеме за другите. Вече няма да е само даване, ще има даване и получаване. И това е много важно. Това е много важно. И така, само едно нещо във връзка с акушерката на Земята. Исках да задам няколко въпроса, които може да си ги запишете, мога после и в групата да ги сложите, да си мислите на тях. Кое е това нещо, което има нужда да бъде родено у вас в момента? Какво ви призовава душата ви да родите? Какво е вашето ново аз, което се чака да бъде родено? Кой е вашия екип акушерки, доктори, които биха ви помогнали това нещо да бъде родено и да извършите трансформацията в себе си и в света? Имате ли нужда от нещо друго, което да призовете, за да ви помогне за това? И една покана от мене в края на тази седмица. Нещо, което и в Мама има работа. Този проект, с който се занимавам, покрай всичко друго, този социален проект за нуждите на жените, за съчетаването на семейството и на работата, и на бизнеса, и на кариерата, и на почивката. Съберете вашия отбор за подкрепа. Съберете си екипа за израждане на новите идеи на вашето ново аз. Напишете си, ако трябва, един списък на хората и на ресурсите, на които можете да разчитате и които са винаги достъпни за вас. Дори това да са някакви хора, с които не се чувате редовно, но знаете, че винаги може да разчитате на тях. Дайте си сметка какви ресурси има всъщност около вас и каква подкрепа и че не сте сами. И не можах да намеря това, което исках да ви прочета. Не знам дали се чу посланието, което исках да кажа. Беше много хубаво от Ребека Кемпъл. Но да,
Светът има нужда от всяка една и от всеки един от вас. Затова работете да разпространявате светлината си, да увеличавате светлината си, да се свързвате с всичко, което ще провокира тази светлина да расте в света. Бъдете себе си и имайте хубав уикенд. Чао!